продължавам. Мисля, че се успокоили на 30,1. След антифриза е 29,1. Обаче и външната се покачва по-лека, така че отивам да пусна вентилатора. В банята е, тук твърди, че е 23 нещо, 6 сайта. Ето го, големия вентилатор за кръстовска. Пускаме го. Този вентилатор служи за байпас. Сега ще видим какво става с температурите. Затварям банята. Сега, да, застопорило е на 30,1. 30 градуса е след антифриза. Обаче външната температура леко се покачва, което ще променя малко нещата, но с вентилатора температурата пада. Ще изчакам 5 минути и пак ще запишем.